Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли с нас днеска на горско мъжко приключение. Двама сме, аз и оператора, този път без женското царство, и ще направим едни хубави пържени долни бутчета. Няма да ги правим и там като тея носните фрай чикени, и ще ги направим и по български семпъл, но много вкусен начин. Приятели, бутчетата всичко първо се измива, оправя се. Гарнитурка, който има зарзавачи, нещо, лютеничка, да си вземе горчичка. Сега какво правим първо? За да нямаме проблеми с пържането, ще трябва да ги малко да ги подсидим бутчетата и да ги нарежем. Тоест да нямат влага. Ей така ще ги клъцнем на по две. Защо ще питате? Да може хубаво да се опържат. Иначе са малко дебели. Няма страшно, ще станат идеално. Така. И по този начин продължаваме с всички бутчета. Имайте предвид, че те не са много големи. И ако сте мъжка компания, 4-5 човека, вземете поне 3 кг бутчета, за да може да се нахраните. Да не стане тъй бирата да остане, а бутчетата да свършат. Само да кажа, внимавайте, защото веднага има уси, нападат месо. Ох, ще да се пореже, нападат месото и не е добре. Не е добре. Тоест опасно е, може да вънажили пчела и да ви развали хубавото ядене. И сега като сме готови с тази работа, виждате, има... чакай, тук. Има, няма 5 минути и сме готови с пърженето даже. Чакай, тасоса. След природата е така, приятели. Мухи, уси, комари, всичко каквото има е така. Всеки се бори за хляб. И ние се борим за хляб. Слагаме бутчетата тук и ги овкусяваме. Няма да ги мариноваме, няма такива неща да правим. Ще се получи пак хубав резултат. Малко червен пиперец слагаме. Малко черен пиперец слагаме и солчица. Това е, приятели, няма нищо по-хубаво от семплите подправки. Един голям готвач каза, аз само сол и захар ми дайте и така вкусно ще ви направя всичко, че ще се оближите пръстите. Така че, който иска, може да сложи, аз донесах чесън на прах, но къде го сложи, я да видя. Да, тук е. Тук е чесън на прах, хубаво е, може да се сложи и него. Мащерки, босилици, разлика, който колкото иска да слага. Няма значение. Важно е месото да е хубаво, прясно, да го измиете добре и това е. Какво стане, бе? Така. Зацикли се тук една бучка и ми спира работата. Така. Сега правим го така, защото оказа се, че много хора имат проблеми с барбекюто, не се запалва или пък става много горещо, изгаря. Питат ма, бачо, аз око да правим? И той ще направим. Не е толкова вредно, не се притеснявайте, някой ще каже пърженото вредно. Тук така може и да е вярно малко, но то всичкото не е много. Всичко е полезно в нормите. Опа, падна едното бутче, иска да бяга. И сега като сме готови, го оставаме. С чистата ръка какво правим? После се измиете на чешмата. Взимаме си, тигана. Малеко съм го забравил. Сега? Намерил го. Мале, как се оплаших. Как? Трябва да затворя печката. Чакайте, приятели, да я затворя. Трябва да внимавате да не запалите нещо. Затваряме я. И продължаваме. Ще да показвам. Сега, приятели, трябва да се носи щипка, защото по-удобно е. И почваме да пържим бурчетата. Виждате, че съм сложил доста мазнина. Няма как, защото иначе няма хубаво да се опържат. Сега разполагаме ги по този начин. Така, така. Мъжко, женско, мъжко, женско. И да може да стане или нути перо, както искате така. Какво се получава? Нещо невероятно. Сега, приятели, само да кажа. То има рецепти с панировки, с яйца, с галета, ама сред природата това е нещо по-трудно и сложно да се прави. И според мен, да ви кажа, няма смисъл. В
вкуса отива към панировката, отколкото към истинското хубаво месо. Сега най-хубавите бучета стават от домашни пилета. За съжаление нямаме в града тук домашни пилета. Кой гледа на терасата? Никой. Така че няма как. Сега, аз мисля, приятели, че 5 бучета са добре. Да, няма място за повече. Готово. Сега, захващаме се с другата работа на момента веднагически. Да, десерт, който иска, може да предложите, сега е есен, хубаво грозди. Може да се купите или ако имате лози да си наберете. Аз пък сега, приятели, докато чакаме, ще отворя и бутилката вино, която ми е подарък от фирма Линар. Много хубаво вино правят. Той ми даде човека една, каза, пробвай бялото, пробвам, много ми хареса. Обаче тук проблема е, че е месо и ние трябва да ползваме хубаво маврутско вино, вино червено от маврут. Оказва се, че фирмата Линар произвежда виното без консерванти, в смисъл не го стабилизира. Това е натурално червено вино. Сега за първи път ще пия такова вино. Човека каза, ще останеш доволен, да е жив и здрав, че ми прати няколко бутилки вино. Да, восъка, дали не беше редно първо да го махна него? А, не, добре, добре. А, става, приятели. Имат електронен магазин, може да си купите истинско натурално вино. Сега проблема е... Гледай, да. Той ми каза, че е хубаво вината да стоят легнали, за да може тапата да е мокра и да няма проблем. Иначе виждате запечатано с восък. Ей го пише Линар. Да, сега веднага готов съм. Там да видим кой е положението. Добре. И сега, приятели, добрия сомелиер така прави. Как хубаво, охай. Отваряме виното, слагаме в чашите, да може малко да озрее допълнително и само да кажа на слънце и на топло да не се държало, защото можело да стане проблем. На тъмно, още малко, айде. На тъмно и хладно място. Да. Да. Чакай сега да видим как е. И направо като меча кръв. Гледай, приятели. Значи тук е гроздито е расло и зряло на леко югоисточен склон. Припичало е след обед доста. И е брано от младо момиче. Наистина, даже се вижда, че е леко руса. Може и кисенява да има, тъй ми се вижда, че е русо момиче. Сега да видим, приятели. Най-хубавото вино е маврут. Супер червено вино. Абсолютно няма никаква разлика от това, което е стабилизирано. Напротив, каза натурално вино. Такова вино, което сме пили ние, бащите ни, дядовците ни, пра дядовците. Истинско вино. Влах изгоряха. Чакай. Много е хубаво наистина, приятеля. Заслужава се да се вземе. Я да видя какво стана. Ох! Майко, как ме пръсна, оле, от приятел, трябва много да се внимава, защото виждате, пръска. О, точно, идеално. Да, иначе ще изгорят. Ама се дебели, тъй, че трябва и няколко минути сега. Еха, какъв елексир, какво чудо на природата. Направо... Още малко. Така, секунда, приятели, и сме готови. Сега за хубавата порция, как да кажа, хубаво е да се аранжира подобаващо, който се грижи да даде малко от себе си. Да, скъси си от градински чушки от моите терасите. И какво правим? Слагаме малко гарнитура, каквото имате под ръка. Нали, може и пиперчета, може и доматчета, пържени картофи, ако искате направите, ама... Как ще ги направим тези спържени картофи? Трябва тук човек да бели. Абе, ако ви се занимава, направете. Да. Ей го, сега ще подредим малко чиниката. Ако има буклучки, падат от въздуха, листата падат, капят, есента дойде. Няма сега, приятели, есен е, няма песен. Нека да сложим и едно е такова истинско доматче.
което пък ще го нарежем ей така на четвъртинки. Айде да махнем тези бабунки и ще сложим ей така красивичко, да си направим и нашата порцийка, да е не само вкусна, но и визуално. Трябва винаги да се гони красота, приятели, защото ти е най-важното. Красотата ще спаси света. Имаш една вредна един така. Сега, последно завършваме финалния детайл на нашата порция са няколко краставички, корнишончета. Може, ай така да ги клъцнем леко. Да, не се притеснявайте, че хвърчат разни... С какво ли няма във въздуха сред природата? Но само да не му ожили уса, нали? Или нещо подобно. Така, къде да ги разположа? Ай, така ще ги направя. Както... Имаше един филм «Опасен чар» с Тодор Колев, който не го е гледал. Български филм, класически филм, супер идеален филм. Може се гледа винаги. Той така казваше... Как ще ги подредим? Го пита жената и той каза, роднина, милиционер, роднина, милиционер. И аз така сега ги направих. О, на здраве, приятели, да сте живи, здраве и всичко най-хубаво ви желая. Когато отпивате, добре, издишвайте през носа, да може да усетите истинския аромат. Значи, ако има хора, казвам и човека, с гастрит, стои суно и много добре са пиелото и вино, не го заболява от човека после стомаха. Сега, я да им какво стана тук. Къса се месото, нали, я? Да, бе. Е, добре, бе. Добре. Ами, що ме добре, да извадим партидата и да заредим втора. Тук само прави една вметка, който не обича мазно да сложи някаква хартийка отдолу, да попи. Ама ние сме мъже, така няма се занимаваме с две капки олио сега. Мисля, че всичко вече е добре. Тъй като гледам, мед стана всичко и почваме да ги вадим внимателно. Леко ги отсъждаме и ги оставаме една-две минутки да отпочинат. Мисля, че изглеждат много апетитно. Така трябва да се получат, да не са сурови, защото стане ли месото сурово, не е добре. Ух, че силен огън, как ме изгори леко. А така, ударете един лайк, приятели, и се абонирайте за канала. Гледайте каква красота ви показвам, бе. Как направо тези хора ги съжалявам, деца в Америка и в Канада, дет не можели да се правят. Абе, излез след природата, запали огън, направиш нещо. Не мога каза човек, всичко е частно, не става. Има се определени места, плаща си, ама то става изкуствено. Не е истинско, а? Гледайте колко красиво се получи. Гледайте, приятели. Ай, това е истинска красота. Еликсир на безсмъртието. Който еде така храна, винаги ще бъде жив и здрав и няма да има проблеми. Това е умерено и в норми. Всичко друго е, не е добре, ако се прекали. Ето, че е време да опитаме нашите превъзходни пилешки бутчета. Сега, приятели, вилицата може да ни послужи евентуално. Ох, мали как му умай! А, оператор иска ли той? Чудо. Опеко са идеално. Пърджило. Ей, усата веднага дойде. Супер е. Превъзходно върви с червено вино и с хубав хляб. Моля, моля, как така без хляб? Ви, жените, не ги слушайте. Каза аз хляб не ям, че напълня. Викам, добре, знаете, като не си ява хляб, като не едиш, защо не отслабваш? И аз каза, ти се чуди, що не отслабвам. Няма да отслабваме, приятели, веднъж се живей. Гледайте. А, как ме върна направо в онея фурни на село. Цялото село ухаеше на хляб.
докато се връщам, два хляба купувах, половината вече съм го махал. Баба ми викаше, какво правиш ти бе, къде е хляба? Викам, бебе, тука, тука. Допълнение с люта чушка и суп. Ох, че се охапя. Супер! Моля за извинение, без да искам, малко попремляснах, ама и вие да идете такъв еликсир и на вас така се случва. Гарнитурка не забравяйте да сносите. Крайен случай, само месо, ама не е желателно. Много хубаво. Много хубаво се е получило. Едно домарче, ако пробвам. Ваня? Я. Ця огъня малко побавям. Да се оближим пръстите в буквален и в преносен смисъл, приятели. Наистина мога да ви кажа, че тук е рая на земята. Такова топло слънце, такова хубаво време. Кеф ти къде да искаш да ходиш? Какво ти искаш да правиш, бе? Свобода има, бе, приятели, свобода. И печката, щом работи, и бутчетата има. Няма какво друго да се желай, приятели. Абонирайте се за канала на Бат Сашо. Ударете един лайк, цъкайте на черната камбанка и бъдете здрави. Всичко друго се нарежда, най-важно и здравето. На здраве да каже и хапнете такова хубаво месце. Лесно, бързо и вкусно. Само в канала на Бати Сашо. Просто еликсир. Чао!